По тази тема, за да изчерпим, коментираше се, че е бил така, е била готвена акция Айдуци, така наречената, в която повечето общинари в община Пловдив е трябва да бъдат задържани и арестувани, но осуетено от посещението на господин Атанасов при Георги Първанов. Един вид като политически чадър е било. Това временен, за да не се каже, че след това едва ли не удрите хора на президент. Мисля, че не е коректно да замесваме президента. И той сам се замеси, правейки тази среща, може би в неподходящото време. Ако мога аз да тълкувам, в смисъл, без да бъде разбирано и криво, нито пък в случая да съм адвокат на президент. Ако кмет на втория по големина град поиска среща с президента, той е не само длъжен, съм сигурен, че всеки би му дал. Петия в държавата, както сам Славко се назова, изпреварвайки патриарх Максим. Както иска да се назове, не искам да го коментирам. В случая коментирам това и заставам на страната на президента, че той, който пожелае, кмет дали е на село или на град, ще отиде и ще ви знае. Не мога да го вина за това. Намесихте президента, можем ли да очакваме така разцвет на вашето отношение с него, в смисъл те да вървят към една по-добра посока, да не се повтарят старите конфликти, импичмент, непрекъснато размяна на реплики? Или там нещата са както дойде? Ние нито веднъж аз не съм бил причина за конфликт. Така че от моя страна нито съм бил причина за конфликт, нито ще бъда причина за конфликт. Защото за разлика от другите партии, които не са в управлението, аз трябва те едни да... Понеже върви в момента съгласуването за 6 май за генералските укази. Министър на отбраната предлага, Министерски съвет го праща на президента да го твърди. Без да се разбереме, без да има диалог, не може. Върви съгласуване на посланици. Сиреч, ние всеки ден имаме диалог. Сега в Мадрид има среща на върха на лидерите на президенти или премиери, съответно на латиноамериканските страни в така доста голям формат. Господин Рампой ми изпрати покана, но с президента се разбрахме той да отиде на тази среща. Можем и двамата да отидем, мога и аз да отида. Но в случая, нали, това не са красиви знаци, не са добри знаци. Пък и не ходи летите в един самолет двамата. Не, всеки ще си ходи със самолета, да се вика. Не това е причината. Или, примерно, както беше за погребението на полския президент. Президента отива като държавен глава. Той не можа да стигне, но бяха други причини. Няма значение. Външният министър Младенов отива с него като състав на делегация. Това са нормални взаимоотношения и ние ги спазваме много внимателно. Последен въпрос, да не ви губя времето в днешния ден и така той ще бъде малко по-открит, за да ни кажете, каквото може би не съм ви питал дори. Предсрочните избори, косле са във вашите ръце, който вие ще изиграете в един момент, още повече социолозите, дори БСП социолозите ви дават 150 депутата в следващия парламент. А какво значение имат депутатите в случая? Да, или наистина няма да ги предприемете? Ние не се уповаваме на това дали имаме абсолютно мнозинство или мнозинство. И не случайно аз, когато съм говорил спокойно и съм отговарял на критики, дали на синята коалиция, дали на Атака, защото и те има неща, с които, примерно, не им харесват или не са съгласни, съм им казал какво би се случило, ако има предсрочни избори, или какво ще стане, ако аз от теб. Ще дойдат пак БСП и ДПС на вас. Ако искате. Вие не можете да вземете власт. Или орките, както някои казват, след вас. Ако Борисов се провали, казват, те идват орките. Или, я да видим какво най-много искате да се случи вие в държавата. Борба с корупция, борба с организирана престъпност, ревизия на сделки. Отпушване на еврофондовете. Факт ли е това? Факт. Забавихме малко здравната реформа по проста причина, че не попаднахме на правилния човек. Нищо лошо не мога да кажа за Нанев, точно обратното. Стара се много човека да направи, но... Толкова си можеш.
Такива футболисти, примерно. Такива са, в такива условия беше поставен. Макар че аз му дадох първен карт-бланш да си избере екип. 20 години реформа в здравеопазването не е правена. Дали 3-4 месеца са фатални? И да, и не. Според мен не. Защото ако са били фатални, те са щели да направят. В случая, ние искаме да направим реформата и тя трябва да почне от простичките неща. Как едни лекарства на аптеката струват толкова скъпо? Защо са направени тези скъпи клинични пътеки? Защо? Не, според мен някой ще ги направи за себе си. Точно така. Защо продължават едни болници да се захранват с пациенти от други? И да обявяват такива обороти? Защо са направени разходи без да са обезпечавани бюджета? Да. Въпроси без отговори. Въпроси, които ние трябва да разрешим. Но в случая аз съм, понеже въпросът ви беше за предсрочни избори. Те могат да са интереса на ГЕРБ и моя интерес. И много така внимателно искам да го чуят хората. Беше след като нямахме болшинство, 5 човека не стигаха, да не направим правителство. Абсолютно основание за това има. Първо, няма мнозинство. Второ, моите избиратели не искат да са заедно с синята коалиция. Трето, Европейската народна партия не позволява да сме заедно с Атака. Си речи, нямам възможност в условията на криза да направя стабилно правителство. Аргумент против някой да ми каже. Никой не може да ме задължи. В същото време аз съм си кмет на София, върви ми метро, върви ми всичко. Оставяме БСП и ДПС, и защото те щяха да направят правителство. В условията на тези кризи и това вече щеше, те нямаше как сега да скрият този дефицит. Така, но щеше да се изтълкува като предателство, може би. Към вас, кой? Ми към избирателите. Ами избирателите не ми дадоха това право. Пет депутата не стига. Случайност, просто. Не, няма значение. Пет депутати не ми стигат. Избирателите моите ще им кажа, господа, в момента, в който влезем в парламента и направя правителство, същите тези хора ще почнат да се упражняват по нас, че ние сме довели кризата, както и го правят, цялата си наглост. За едно единствено нещо го направя. Това щеше да е непоправимо в следващите години. Непоправимо за държавата. Сиреч, гръцкият вариант умножен. Само, че Гърция е в еврозоната, Гърция има лоби в щатите. Има флот. И видяхте, когато цял свят натисна Гърция. Има Акропола. Нали, смисъл за това, че са лъгали? Веднага Америка и даде виза, безвизов режим пусна, за да оправи имиджа. За нас дали ще го направи? Не. Няма да го направи. Затова българите трябва да знаят, че целият риск, целият пасив съм го направил абсолютно съзнателно. Най-изгодното за мен и за ГЕРБ сега да бях още кмет на София, а тройната коалиция вече да е под нулата. Те нямаше да вземат и 2% на едни избори сега. Накрая да отговорим на най-големите ви критици, това наистина е последния въпрос. Много така виждам, че най-злостните ви критици, когато няма какво да кажат, казват следното. Борисов, никой не би арестувал своя министър, така както унижи Цонев. Борисов стига до крайности и е прекалено брутален спрямо така бившите управляващи. Бихте ли постъпили по подобен начин? В смисъл, бихте ли арестували ваш министър с белезници, ваш кмет, да речем? Или разбира по-леко се би минало при него, да речем? Бихте го извикали само в МВР? Разбира се. Разбира се, защо? Може би и това предстои да видим. Генерал Бойко Борисов, премиер на Република България. Но и никога няма да го направя само за да угода на някакво очакване. Да, или пък само за едни снимки. Успех!